Днес е 25 септември. Намираме се в полетата на Диан Таня в Нова Загора. Тук традиционно за 6-та година подред изпитваме нашите царевични хибриди, като сме заложили цялото портфолио при поливни условия. От ранната група се открояват няколко хибрида. Това са нашият най-популярен хибрид от ранната група 4098, който традиционно е със стабилен добив от 1195 кг и ниска влага 13,5%. И от новите ни предложения 4125 и 4231. Това са наши нови предложения, като съвсем очаквано те дават по-добър резултат от по-старите хибриди, като 4125 е с добив 1257 кг и победителят в ранната група, това е 4231, с добив 1319 кг. От средно-ранната група отново не сме изненадани, като 4611, който е заместникът на 4541, дава най-добър резултат от 1310 кг при много добра влага от 14,2%. И от средно-късната група за втора поредна година се отличава 5016. Това е хибрид, който при интензивни условия дава много добри резултати и за поредна година е победител с 1403 кг от декар при много ниска влага от 13,8%. А от късната група, и това е победителят с най-висок резултат от деня, е 5810 с добив от 1466 кг при 16% влага. Причината за тези добри резултати не е само генетиката на Декалп, а също така и растителната защита на Байер, като тук е приложена нашата най-добра комбинация от Мерлин, който се използва като запечатка след сидба на царевицата и след това вегетационно е приложено капрено.